Qua sta ancora Assom Alex, se non tu sei un nuovo video. Tanto siete i Gremen a Minecraft. Chi se costruiamo un nuovo, la che ne sta. Da, se tu mi sei casa sua. Te ne però mi ha sto. Znaete, ma nasta, che stiamo nel top, so che non si vede. Na prego si gradina za ovce, so che non ho kucetni. Ima mi gradina, che ho sto nema da ubira. Ma tu che ne sto che tu lagar. И да, тук ще направих ето такава къща, може да видите, да. Мост, който води към нея и към нея имаме. И имаме чест, ето го, пълене, пълене. Печки, ето пак да го видите, пълене чест. Пълене. Те печки, но ли го и крафтите го. И надолу където по водата, влизаме по нея, да. Но и накрашвам да бъдам и чест, като много малко неща, поне съм убирал. Много малко нещо. И да, може да видите, имаме екипаж. И тази дупка, която ви показах, опитах се да махна цялата вода, ама не стане. И тази дупка ще ме направи много по-голяма. Тази дупка да видите. И по друг начин никак не може да влезете в нея. Никак не може да влезете в нея. Освен да минете през тази къща. Сега, отиваме в тук без цялото с вода. Аз не, то беше мъничка дупка, вие знаете. Без някъде дубите. Да. И сега, тук ще смятам да направя нещо, спокойно, ще свърша към тунелите. Още не съм ги построил. И така, тук ще го направих това. Сега ще излизаме. Не, това надолу, където съм го направил, много отдавна. Сега да видите, слизаме надолу. И като видите, имаме много честове, безброй честове. Там има библиотека, къде че енчантвам. Ето я. Да, в честовете... Като знаете, няма нищо, просто няма се за какво да ви покажем, ако нямаше нищо. И да, ето това тук, що в момента го направих, е тази дупка и това ресирането нататък. А това го направих, ето вчера, цялото ето това тук там. Сега тук влизаме, минаваме и изоставяме на където. Тук ще идва зомби, да. Ще идва, да, зомбита и аз тук се смеча, че да слъжа просто един спаунър. Да. И са... Да излезем. И да ви покажем нещо друго. Така, това да си ръмто, тук ще сметим да е някакъв голям ров, който ще има нещо. След като покажа всичко, почваме да ширим някакви неща. Да, тук има се едно зомби, аз ще ги използвах така. И ето тук имаме така. И отчувам някаква пестера, която... Там е пестерата, която беше пестерата, там където бахме. То да си знаете. Да ме питате защо не ви показвам там. Защото просто ви обяснявам. Аз не съм ходил толкова. Да. Ме да се качваме и почваме да строим нещо. Сега хора, това смятам да почнем да строим нещо в него. Така, с вас да започваме. Не знам, какво говоря, ясно. Тук смятам да сложа един крафтинг тейбъл, само да поръп да си направя. И ще сложим крафтинг тейбъл. Аз мисля, че мога да направим отгоре. Тук мога да си направя един крафтинг тейбъл. Имам 15. Да. Тук няма. Долу в мината не съм, не ми се хори сега на нея. Тук крафтинг тейбъл. Ми е много важно да го сложим в дупката, понеже в дупката ще ме... Да, запитайте с кучето Сузи. Сузи куче. Сузи кучето. Сузи. Откъде мина? Да. Сега хора. Имаме 4. Точно може да си направим крафтинг задолу. Сега ще си приемем да... Ще ние сме на остров. Миничък остров. Просто фобия получавам от тези места. Смешно, сега тук не помниш, какво ли? Ех!
Alexa, da si napravi mi crafting table. И да го сложим тук. Тук. Така. Така, нещата. Чакайте да. Тати, тати. Тати, тати. И ще хора. Почваме с гирката да оголемяваме ето така това. Да. Са. Ох! Гледай го, как ще го е вето. Така. Тези ще ги приберем ето. И защо е, за който ще правим е хора? Ще ни трябва нещо. Много важно. Тихо, хора. Сега ще се върна, когато ще имаме дупката. И ето хора, продължаваме. Взехме си 300 потеда. Може ли това да стане нашето? Ти отива така. Може да се направя това тук? Ти трябва детска ста. Да ти си малко още за детска. Да. Така хора, извинете, защо му бъдам? И да бъдеш и телефон, ако искаш на лопата. Ще ям. Не. Ще хора, ще направя основата и ще се върна. Да, хора, продължаваме. Взехме си 4 стъпа. Ще се върна, когато направя основата, защото трябва да ме доста време. Ще направя основата на строежа и ще се върна. Ето хора, основата ни е готова. Така. Тук ще има прозорчи, тук ще има врата, тук ще има нещо като такова. Тук ще слизаме, ще поне нещо като малко къщичко. Тук ще има врата да влизам и тук ще коридора, който ще влизам. Тук ще има стъкла и то доста. Те ще бъдат ето тук. Мале, мале. Къде си? Къде си? Чакво! Гледа сега как минава джипсите да ви му харесва. На вежда се проведе тази. Да. На вежда се проведе. Тук ще бъде яко. Ще бъде яко. Ще бъде яко. Строежа в момента не е толкова ценен и важен. За да бъм-бъм, изглъжи на мамата. Но ще ходим да изпечеме малко пясък. И това ще се върнем след като го направим. Дай на мамата. И така, хора, в момента другите стъкла в момента се таковат. Затова в момента ще използваме тези, които имаме. И ще надявам да не стигнат всичките. Ако не стигнат, ще спреме печенето на другите. Да, стигнаха ни. Ето тук ще има врата. Затова ще сложим. Да, хора, стигнаха ни, така че да ходим да спреме горе на това, да направим врата, да сложим и да приключим с този епизод. А други епизод, да останови, ще бъде 14 минути и ще го довършим всичко. И ще го заведем на къщата. Ще го заведем, да. Ще си направим. Имаме си
6 такова, значи вече. Сега нямаме място за въглищата. Проблем. Мега проблем. Ама спокойно, бе, ние ще го преберем там. Ето тук ще го преберем. И са, да направим паркет от това. И така да направим врата. Това ни дава 3 врати. Това може. Това ще го преберем ето тук. Ще сложим едно стъпало и ще мен готово. Така. Отидеме долу. Така, там горе ми се сложи. Това вече само долу ще слагаме нещата в епизоди. Тя попитка да ме се сложи, да. Имаме да крафтим. Ще направим стълба. Това ни дава 4 стълба. Наставим това. И да вземем едно. Да паднем едно. Да паднем. И да, това ще бъде епизод. Надявам се да ви харесва. Следващото ми видео. Чао, чао.